племето земци хванали един българин и сега вожда на племето му казва, нали, че ще го пусне само ако изпълни 3 техни условия. Сега, казал, първото условие трябва да изпиеш 5 литра от нашата 65 градусова смъртница ракия. Просто никой до сега не се е справил. Ако се справиш това нещо, трябва да влезеш в една пещера, където е затворена една мечка стръвница и да извадиш зъбите. И вече ако и тия двете неща ги направиш, третото е трябва да преспиш с една от нашите лични моми, която 30 години не е пускала на никой. И сега българин е такъв напедрен, казал, давай, почваме да ги правим, давай ракията. И сега изпил ракията, влязал в пещерата при мечката и оттам 30 минути се чували някакви страшни звуци просто. Излиза нашия след 30 минути клатушкайки се такъв пиянски, обаче целият изподран, нахапан, целият в кръв направо мазал. И сега подпрял се нашия на гредата на пещерата и извикал към туземците: абе, на коя мома трябваше да вада зъбите? Ja, en! Ja, en!